Предварително трябва да сме оразмерили консумацията на електрически ток. Сега, ако имаме консумация само 3 кВт или 3000 В, може да използваме източник, така наречения битов източник на ток, който е на 220 волта. Ампеража тук е 16 ампера. Как да разберем дали 3 кВт ще се поеме от битовия източник? Формулата е следната. Силата на тока е равна на консумацията разделено на волтаж или на напрежението. В случая напрежението е 220 волта. 3000 вата делено от 220 равно на 13-14 ампера. Тоест, този битов източник на електричество ще издържи. Обаче, 3 кВт е много малко. Ами, ако имаме 20 кВт или 20 000 В, когато имаме по-голяма консумация на електрически ток, обикновенно използваме трифазен ток. И там ампеража намалява почти 3 пъти. Формулата е малко по-различна. Силата на електрическия ток е равна на консумацията, делено на произведението на 1,83 по напрежението, волтажа. Обърнете внимание, че тук напрежението е вече 380 волта. Имаме 20 кВт или 20 000 В, делиме на произведението и получаваме 30 ампера. Тоест, ние трябва да използваме източник на ток трифазен 32 ампера. След като го размериме и подадеме електрически ток към апарата или апаратите, те може да са 50, не сме приключили още. Въобще не сме приключили. За да управляваме тези апарати, да може да ги въртиме по пан и тилт, да им даваме цвят, фокус и така нататък, сега трябва да монтираме управляващи кабели. В случая управляващ, защото демонстрирам само с един апарат. Сигналът идва от пулта и отива към интелигентното устройство. Включва се управляващия кабел тук, следващия отива в следващия прожектор и когато приключим и този процес, чак тогава може да отидем към пулта и да направим програминг, както ние го казваме. Искам да добавя нещо. Гредите, на които монтираме нашите апарати, са подвижни и неподвижни. В случая тази греда е подвижна и ние сме много улеснени, защото тук могат да работят, ако имате 10 човека под ръка, могат да работят 10 човека и монтажът ще стане много по-бързо. Обаче тази греда, ако е неподвижна, тогава процесът доста се забавя, защото ще трябва да се използва стълба или вишка. Ако ползваме вишката, трябва да се знае, че горе може да работи само един човек. Значи разликата е огромна. Когато приключи събитието, процесът продължава, само че в обратния ред. Започва демонтаж на кабел, силови, управляващи на самото устройство. Всичко това, което ви разказах, започва в обратна посока.